Накратко ще ви покажа как може да се направите от обикновени стари кашони обекти интересни за котката. Аз в случая ще направя една дебела около 20 и няколко сантиметра стеничка, която подпира една наклонена летва, по която котарака ми се качва в кулата си. Ще видите за какво конкретно става въпрос накрая. Стеничката ще има отвори, така че котарака да може да я използва както за лягане, така и за странично катерене към кулата си. Какво съм направил до тук? Всяка стеничка е направена от два залепени дебели кашона, значи става четворен. Просто за да е стабилно. Залепването на кашона правя с горещ силикон. Най-напред ще направя оребрението, за да е стабилно. Ето, на едната страна съм нанесъл линиите, където ще сложа ребрата. Сега ще ги принеса и върху другата, за да бъде всичко симетрично и накрая да се получат еднакви не едната стена на дебелата стена да е разместена спрямо другата. За да ги принеса, нанасям местата на линиите и в дебелина. След това ще наложа един върху друг, един до друг двете части на стената и ще ги нанеса по същия начин, така че да мога от вътрешната страна да сложа линиите и като започна да лепя, да имам точните им места. Както виждате, вече съм нанесъл линиите, където ще бъдат ребрата, както и тук с червено, където ще бъдат целите страници от дългата страна, високата, и от кратката. Вече с фломастер съм отбелязал целите, точните дължини на ребрата. Ето виждате, че тук свършват до червената линия. Съответно виждате и грешките, които съм направил и съм задраскал, обаче това ще е от вътрешната страна, пък и като цяло в крайна сметка след пробите цялото ще бъде облечено с мокет. Важното е да кажа, че съм нанесъл и номера. По този начин съм проверил, че и от двете страни съм сложил линиите за всичките ребра, а това ще ми помогне и да режа по няколко, отмервам и режа по няколко ребра едновременно, според номерата, номерата помагат. Ето, вече съм замерил и разчертал ламелите, номерирани са и предстои да ги изрежа и да ги залепя. Измерването става много просто, като налагам, ето, примерно това е 19, наложил съм, замерил съм, изправил съм, разчертал, сега ще ги разрежа и почвам да съединявам. Ето виждате, залепил съм ги вече от едната страна. Сега следва да събера с другата стена. Ще почна да лепя от единия край, като гледам марките да съвпадат. И смятам, че така ще се получи добре. Ето виждате, вече с схванати двете страници с междинните ламели. Оказа се, че подходът ми не беше правилния. По-лесният начин за изпълнение е, когато
се сложат няколко ламели, така че да се фиксират двете страници една спрямо друга правилно. Общо взето поне 4 ламела в 4-те края, така че да се фиксират, и след това вече слагаме една по една ламелите, като ги мажем от двете страни с горещия силикон и ги подпъхваме, като следим от двете страни марките, които сме оставили предварително. Видяхте кога ги поставихме. Значи челото го слагам последно. Гърба, аз смятах да сложа гръб, но тъй като той ще е към стената, не съм сигурен дали изобщо ще сложа. Но и да сложа, то ще е след като направя вътрешната част на тези отвори, за да имам достъп за по-лесно лепене. Така. Важното е това. Първо се фиксират една спрямо друго с няколко ламела от 4-те края и след това вече ламел по ламел се слагат, като се подпъхват. Това е важно. Смятам, че на този етап е завършено. Облякал го общо взето от всякъде, освен от долу. Ето виждате. Тук фактически ще ляга един трап, по който се качва котарака в кулата си. Да видим Крищо дали ще го хареса. Загладил съм ръбчетата. Сега те не изглеждат идеално, но на мен идеята ми е, след като го видя, че пасва на мястото, за където е правено, ето тук съм, да го облека с вероятно с мокет. Не съм го решил още твърдо с какво, може и с въжета, но най-вероятно с мокет. Това е за сега. Сега ще го взема и ще го сложа на мястото му в кулата, да видим дали всичко пасва. Ето, поставил го на мястото му. Сравнително добре пасва. Не идеално, ама с някои допълнителни укрепвания смятам, че ще стане. Така че спокойно мога да мина към обличането му с каквото реша. Най-вероятно с мокет, пак казвам. Не знам дали ще е такъв зелен като онзи, или Крищо го одобри. Вече мина няколко пъти през него. Ето го вече и облечено с мокет. Смятам, че за нещо като първи опит и направено от кашон изглежда добре. Направил съм му и допълнение, но не съм го съединил още, защото искам да видя дали ще се паснат добре. Ами, това е за сега.